Приятели, просто е наистина пълна лудница. Ето, чакат коли за брони, да се свалят фарове, всичко. Колегата, единия фар сложихме, от 60-70 км идва, Хаш 4. Нещо уникално, отвратително, жълто. Колега, доволни ли сте? За сега съм доволен. Ще сте доволен. Я да видим тук, този Мерцедес къси D1S, просто уникално. Ахелгени, 180 вата. И дългите вече са прекалено силни. А това са и мигачите LED. Си угасите ли фаровете само на габарит да видим как светят нашите LED мигачи. Ето. Това са нашите LED мигачи, които наистина светят много сериозно. Дългите са 180 вата. 110 вата са на Xenon, на Xenon по-точно, D1S, и халогените са 180 вата. Много сериозно нещо. Плафони за заден номер, също LED. Хубаво LED е цялата кола. Абсолютно. На тези черни прозорци трябва хубави фарове, за да се вижда нещо. Дългите са на 5 км, се виждат и осветява абсолютно. Човек е там блока, където е, но съвсем друг автомобил стана. Така, дългите просто не се върват. Колега, много добре. Страхотно. Благодаря ви, приятели. Нека да видим тук какво е. Колегата си чака, вече сме към 9:30. Това Ауди в момента ще се сваля броня, фарове, абсолютно всичко. Сега в момента има някакъв LED, но клиента не е доволен и ще се сменява абсолютно пак при нас. Всичко си е както трябва, винаги е пълна лудница при нас. Ето, за хората музичка ще слушат и всичко е перфектно. Много са доволни хората винаги и за това така се получават нещата и винаги имаме клиенти и винаги са доволни. Ето, още един автомобил чака 12-1 часа. Така, като се наведе, ето камерата, просто нещо уникално е. Благодарим ви, приятели, приятна и спокойна вечер. Ние продължаваме както винаги. Няма събота, няма неделя, няма празници. Нашите клиенти си държат на нас и други изобщо не признават. Но няма и други на пазара, така че благодаря както и да е. Хубава и спокойна вечер от нас.